Kollege Novakov, bitte. Thank you very much, Chair. In the sake of the specific topic, let me continue in Bulgarian. Понеже на няколко пъти в едно изречение споменахме механизма за сътрудничество и проверка заедно с присъединяването към Шенген, така и с управлението на евросредства, съм длъжен да кажа следното. Понеже преди да бъда проевропеец, преди да бъда горд българин, аз обичам да съм обективен. Не можем да обвързваме механизма за сътрудничество и проверка нито с присъединяването към Шенген, нито с управлението на евросредства по дълъг списък от причини. Първата е, че няма правно основание за това. България има под 2% ниво на грешка, що се отнася до управлението на евросредства за регионално развитие. За сравнение, този процент на европейско равнище е почти 7%. В своя доклад Европейската сметна палата казва, че едва 1,3% от европейските средства в България са изложени на риск. За сравнение, този процент на европейско ниво е 2,8%. Да не говорим, че в някои държави членки то е над 10%. България освоява почти 70% от определените и евросредства. Това я нарежда в топ 10 от всички държави членки. Това, разбира се, ясно показва, че националните системи за контрол и проверка сработват, а ефективността на борбата с злоупотребите в сектора се подобрява постоянно. Това го казвам, за да знаем каква е другата страна на монетата, колеги. Благодаря ви.